Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер. И днес рекордно високи стойности на заразени с COVID-19. 7 месеца след регистрирането на първия случай на коронавирус у нас, страната ни е на крачка от психологическата граница от 1000 заразени на ден. Новите случаи днес са 998. Направените тестове над 7400. Това означава, че 13,4% от изследваните са с положителни тестове. Най-много са заразените в София, 107. След това се нареждат Пловдив, Сливен и Стара Загора. Лекар на годината за 2019 почина от COVID-19. 66-годишният професор Георги Хупчев, началник на АГ отделението в Бургаската университетска болница Дева Мария, номинирани тази година за най-добър лекар на Бургас. 19-тият медик, жертва на COVID, не е имал придружаващи заболявания. Репортаж на Давид Сукнаров. Един от най-уважаваните акушеро-гинеколози у нас загуби битката с заразата, след като близо 15 дни негови колеги се бориха за живота му. Професор доктор Георги Хупчев е определен като феномен в българската медицина, а след смъртта на специалиста, ръководството на болницата е готово да обособи цялото лечебно заведение за лекуване на болни от коронавирус. Началникът на АГ отделението в Бургаската болница Дева Мария, професор Георги Хупчев, е диагностициран с коронавирус на 2 октомври. Състоянието му се влошило, след което е бил интубиран. При него пораженията категорично бяха в белия дроб. До последно всички други органи функционират. Говорим за бъбреци, за черен дроб, които световната преса съобщава, че се засягат, при него не. Пак ви казвам, този човек беше изключително здрав. Той свършва 10 часа операции, ходеше да играе футбол. За лечението на доктор Хупчев са използвани всички познати методи и медикаменти в Европа. 15 дни специалисти от болницата денонощно са се борили за живота му. Откъде се е заразил, не е ясно. Но лекари ще умрат. И те умрат заради безболни пациенти. Почти не е невероятно лекар да хване вируса, освен в магазина, квартална или нещо на така треболия, по всяка врата ще го е хванал пациент. Преда се да болни хора, не е това здраве. Ръководството на болницата е готово да я превърне в инфекциозна само за лечение на пациенти с коронавирус. Ако можем да предотвратим това на следващия да се случи, аз с цялата инфраструктура, която притежавам, докторите са около мен и сме готови да помогнем. С каквото да е то. Само преди няколко дни доктор Георги Хупчев е станал професор. Той загуби битката с COVID-19 на 66 години. Загубата на лекар от такъв ранг е загуба не само за семейството и близките му, но и за цялото общество, написаха от Българският лекарски съюз. Няма да се въвеждат допълнителни ограничения в областите в червената зона, въпреки увеличение броя на заразени с коронавирус. Засилва се контролът. Това заяви здравният министър доктор Костадин Ангелов, който посети днес Търговище, за да се запознае на място с ситуацията. От болницата преди 2 дни отправиха апел към колегите си от съседни болници за помощ при наличие на свободни легла. Инфекционистите, които бяха заявили, че напускат болницата в Търговище, за сега остават на работа. Направихме и план за по-нататък, как ще действаме, ако евентуално се наложи да разширяваме капацитета за COVID-болни. Здравният министър заяви, че ще бъдат отпуснати средства за изграждането на лаборатории за PCR-тестове в Търговище и Шумен. Има готовност и за разкриването на още повече от 20 легла в Търговище. Към настоящия момент в област Търговище няма недостиг на легла, няма недостиг на медицински персонал, няма недостиг на консумативи, дезинфектанти и лични предпазни средства. Има организация при нужда пациенти от Шумен да се лекуват във Варна, а при увеличение на случаите в Разград, част от болните да се транспортират до Русе. Притеснени са обаче учителите, тъй като много от тях са в рисковата за коронавируса възраст. Някои дори са подали молби за напускане. От една от най-големите гимназии в областта коментираха, че родителите на повече от половината ученици настояват децата им да се обучават онлайн. Доста учители отсъстват от училище, както и доста ученици. И
Мисля, че най-доброто решение е да преминем поне за 2 седмици на дистанционна форма обучение. Смятаме, че трябва да се предприемат адекватни мерки, но не само в училищата, а като цяло да се предприемат мерки в града и да се ограничат контактите, възможно най-много. Министър Ангелов обаче коментира, че отсъстващите заради коронавируса ученици и учители не са достатъчно, за да бъдат затворени всички училища. Едно решение, за да бъде взето, то е генерално решение, то не може да бъде взето за 2 минути, не може да бъде взето под някакъв вид натиск или страх. Няма да спечелим тази битка, ако можем да наречем с коронавируса, с ирационални решения или с емоция. Само с здрав разум, само с интелект, с постоянство и дисциплина. Здравният министър добави, че за това се завишава контролът по спазване на настоящите мерки, вместо да се въвеждат нови. С рекорден брой заразени и увеличаване на смъртните случаи, настъплението на втора вълна на COVID-19 в Европа продължава. Папа Франциск временно напусна кардиналския дом, където живее, заради установен случай на COVID-19 там. Германският президент Франк-Валтер Штайнмайер е под карантина заради положителен тест на негов охранител. Австрийският външен министър Александър Шаленберг е с положителен тест за COVID-19. Има съмнение той да се е заразил в понеделник на срещата на външните министри от Европейския съюз. Белгийският външен министър също е с положителен резултат за коронавирус. Германският канцлер Ангела Меркел призова за ограничаване на социалните контакти и хората да стоят по домовете си възможно най-много. 101-ви ден на антиправителствени протести. Протестът тази вечер на площад Независимост премина спокойно и без напрежение. Към 19.30 беше блокиран булевард Цар Освободител. Исканията остават същите. Оставка на правителството, премиера и главния прокурор. Също така предсрочни избори и машинно гласуване. От трибуната тази вечер протестиращите подкрепи ирландската евродепутатка Клеер Дейли. Вчера тя беше в Поморие и не можа да се включи в 100-ния ден на протест. Аз съм ядосана, защото тези, които са на власт, не искат да чуят вашите искания повече от 100 дни. И съм тъжна, защото вие заслужавате повече. Хората на власт злоупотребиха с нея и сега това трябва да се промени. Битката, която водите, не е лесна, но нещата са започнали и нищо вече няма да е същото. Вие ще промените тази държава. Българските граждани трябва да получат избори сега. Гешев трябва да си ходи. Евродепутатката се включи и в традиционното шествие на протестиращите към Орлов мост, който за малко беше блокиран. Армения и Азербайджан се договориха за хуманитарно примирие в зоната на конфликта в Нагорни Карабах. То влиза в сила от полунощ. Убедителна победа за премиера на Нова Зеландия на изборите. Лейбористите на Джасинда Ардърн печелят над 49% от гласовете, с което си осигуряват абсолютно мнозинство в парламент. За първи път от почти 30 години партията победител няма да търси коалиционни партньори. Ардърн спечели симпатиите на избирателите с ефективното си управление по време на COVID-кризата и с реакцията си за кървавите атентати миналата година в двете джамии в Крайстчърч. След вчерашното жестоко убийство на учител в Париж, показал в класната стая карикатури на пророка Мохамед, председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен заяви, че мислите й са всички преподаватели във Франция и цяла Европа. Извършителят беше ликвидиран след бруталното нападение, определено от Париж като ислямистки терористичен акт. По случая са задържани и се разпитват общо 9 души. Следствието се опитва да установи дали нападателят е действал сам или има съучастници. Той е 18-годишен, роден в Москва, но от чеченски произход, със статут на бежанец във Франция. Има разрешително за пребиваване в страната от март тази година до 2300. Не е бил в полезрението на френските служби, съобщи прокуратурата. Извършителят е бил след обяд пред училището и е искал от децата да му посочат бъдещата жертва. В телефона, открит край тялото на извършителя, е открит текст с поемане на отговорността, както и снимка на мъртвия учител. Сред задържаните по случая има роднини на извършителя и двама родители на деца от училището, където жертвата е преподавала. Убитият Самюел Пати на 47 години е показал преди дни карикатури на пророка Мохамед в час, посветен на свободата на словото. Според големия ми син, никога не е проявявал расизъм. Не, сина ми не намираше в него нищо необичайно.
Лидери на мюсюлманската общност във Франция заклеймиха убийството, определено от редица публични личности, като посегателство върху френската държава и нейните ценности. Той говореше за свобода на словото. Атакувани са най-големите ценности на републиката. Не можем да го допуснем. Трябва да ударим по масата и да кажем: стига, ние сме във Франция. Държавата ще отговори с цялата си сила на терористичния акт, увери в Твитър премиерът Жан Кастекс. Нападението става 5 години след ислямистския удар срещу редакцията на Шарли Ебдо в Париж, отново заради карикатури на пророка Мохамед. Известният уличен художник Банкси призна, че той е авторът на графит, който се появи преди дни в Нотингам. На стенната рисунка е изобразено момиче, което върти велосипедна гума. Този път Банкси избра да създаде творбата си върху отухлената стена на фризьорски салон. Още новини ще намерите на сайта ни. Спокойна нощ!